пътя на поета и революционер Пейо Яворов и неговата чета и стигнахме до красивото българско планинско селце Голешево. Една млада патриотка Виолина Георгиева открива следите на Великия Яворов. И ние, учениците от профилирана гимназия Пейо Яворов в Петрич, тръгваме по този патриотичен път. Шести май. Лето 1903. Малко се знае за битката на четата на Яворов в селцето Голешево, в планина Алибутуш. Празник е. На мегдана се вие Гергьовденско хоро. Часът наближава 3. Дядо Георги от селото известява идването на турците. Една стара плевня се превръща в убежище за смелите патриоти. Можете ли да ни разкажете по-любопитни факти за случката? И в края на селото събират се всичките четници, които участват в събитието. Другарите му не го изоставят и общо 8 души потеглят заедно. Няма къде да се скрият, понеже това е било край на селото. Идват и се скриват в тази плевня. Тук намират опорна точка, където може да се защитят. Тук започва сражението, което водят целия следобед на 6 май. Тук Яворов за първи път, може би, той по неговите спомени убива и човек. Аз съм чула от моята си баба, когато Яворов е дошъл тук да се сражава, дошъл от една страна от Спеневица. Дошъл тук, на скрилца в това. Моя дядо тако му носил храна тук. Това ми го разправя баба ми. И той тук, като слезе на този отвор, да види къде са тези турците, дето го са гонили. Но тук има един характерен случай, който дава духа на Яворов, на поета. Когато вече вижда, че те се намират в безизходица, вижда любовта на две пиперуди. И тези пиперуди му дават. Период се намесва в случай и му казва, че те ще се спасят. А можехме, родино свидна, ние можехме с докраен жар да водим бой, съдба завидна, край твоя свят олтар. И така Яворов е дава кораж на неговите приятели и дружини, които се укриват тук и водят сражението. И така оцелява всичките и на другия ден, още вечерта нелегално, се измъкват от този бир нагоре и успяват да се спасят всичките. Атаката на неприятеля започва да отслабва и заглъхва. В затишието другарите си уговарят план, за да се измъкнат от Голешево. Единственият начин да се спасят е през високия хълм. Така скришно и с притаен дъх, те заобикалят аскера на крачки от позициите му и се измъкват невредими, като победители от това неравностойно сражение. Така завършва сражението в Голешево. Моят корен всъщност е от Голешево и преди много години, когато съм идвала като малка, хората са ми разказвали за плевнията, за сражението на Яворов. И оттам дойде и интересът първо да посетя и аз мястото. Впечатлих се и аз от историята. Не знаех, че сражението е ставало точно тук и че все още има следи от това сражение. Дойдоха представители от Германия, Холандия, Белгия, Италия и Австрия. И 40 дни, 40 души работиха тук заедно с нас, за да възстановим основите на плевнята, след което изградихме този покрив, за да се запазят основите. И малко по-късно подредихме и
таблата с информация, за да може повече хора да дойдат и да видят на живо къде Яворов се е укривал цял ден и са водили сражението с турски аскери и все пак се измъкнал невредим. Засилил ли се интереса изобщо към селото? С подобряването на условията на племята, защото тя беше почти рухнала, когато я приехме, се наблюдава засилен интерес от наши и международни туристи. При реставрирането на плевнята намерихте ли предмети, които са свързани с историята? Освен бюста на Яворов, който намерихме, който най-вероятно други родолюбци преди нас са го донесли тук и беше в окаяно състояние. Пода също е абсолютно автентичен. Ние дори не подозирахме, че е в такова идеално състояние, тъй като отгоре имаше около 30-40 см земя, която през годините се беше натрупвала и не е почиствана. Но с голяма изненада открихме, че той всъщност е идеален и го оставихме в естествения му вид. Мечтата ми е един ден селото да придобие още по-голяма популярност, въпреки че вече и на това се радваме, но да стане световно познато мястото, да идват хора от целия свят и да се докоснат до нашата богата история. Пламна, възкръсна мощен дух в тази измъчена страна, обляна с кърви, в този край гух, или свобода, или смърт.